Чудили ли сте се как се създава интериорен проект? През какви етапи се минава и какво е важно да знаем преди да започнем? Аз съм Стефан Иванов и в днешния първи епизод ще повдигна завесата към процеса на проектиране. Първата задача, в която ще се впуснем, е свързана с интериорния дизайн. На пръв поглед имаме просто помещение, приблизително квадратна форма, около 20 квадратни метра, но уловката е, че трябва в него да съвместим кухнята с дневна част и трапезария също така. Тоест трябва да намерим място за кухненския бокс и дивана, но все някъде трябва да вмъкнем и масата за хранене, с което задачата малко се усложнява. В повече случаи малките помещения биват пренебрегвани, защото се смятат за малко по-лесни за решение, но най-често те се оказват по-сложната задача, защото когато имаме повече пространство, съответно имаме и повече възможности за това как да се разпростираме в него. Първото помещение, което подбрахме за нашия канал, е специфично избрано да е такова. Хем да е малко по-ограничено от към пространство и също така да е малко по-ограничено и от към бюджет. Защото това е най-честият случай, с който хората се сблъскват в реалността. Първото нещо, с което ще трябва да се съобразим, е разположението на инсталациите в нашето помещение. Тъй като, както разбрахме, ще трябва да се съобразим с абсолютно всичко, което е зададено по архитектура. В този случай на ето тази стена са разположени всичките изводи за контакти, съответно за фурна, плот, хладилник, аспиратор. Също така тук са ни и ВИК инсталациите, тук ни са изводите за мивката, за съдомиалната и така нататък. Тук е момента да вметна, че когато искате да си купите апартамент от сграда, която те първо се строи или приключва своя процес на строене, е много добре да прецените как ще процедирате с дадения апартамент. Ще дадете ли апартамента да се разгледа от професионалист, който да ви направи проект за него? Ако е да, но дори да не е така, трябва да прецените дали искате да запазите инсталациите по начина, по който са проектирани в самата сграда. В много от случаите контактите не са достатъчно и се налага да се добавят нови изводи. Ако искате да смените цялата инсталация, това е най-добре да се случи докато се строи самият обект, защото по този начин строителят може да заложи новите местоположения още докато ги изграждат. И така ще ви спестят ремонтни дейности на по-късен етап. Към всеки един проект трябва да подходим строго индивидуално. Поне ние в моето студио правим точно така. Защото всяко едно помещение, всеки един апартамент, всяка една сграда, без значение каква ви е задачата, си има собствени проблеми за разрешаване. Подходът към конкретното помещение ще бъде следния. Тъй като то е малко и по желание на клиентите трябва да се съобразим с всичко вече, което е зададено по него, ще се наложи да се запази и предварително зададеното разпределение на мебелите по архитектура. Естествено, няма да се ограничим само до това, но приблизителното разположение ще бъде сходно. В случая, в тази зона ще бъде разпределена меката мебел с холната масичка, на срещуположната стена ще бъдат разположени TV шкафите, съответно телевизора. На тази стена ще се запазим разположението на кухнята, където ще се намират съответно хладилник, плот, мивка, също малко пространство за работа, след което ще бъдат разположени котлоните и съответно фурната отдолу и аспиратора отгоре. Но единственото място, което ни остава за масата за хранене е ето тук до прозореца. Да започваме! Първото нещо, което трябва да преценим, когато започнем с функционалното разпределение на нашето помещение, е какъв ще бъде мащабът на мебелите, които ще заложим за него. Тъй като говорим за по-малко пространство, съответно и някои от мебелите ще трябва да бъдат малко по-малки. В такъв тип помещение, съответно, няма как да заложим много голяма маса за хранене, а също така няма как да заложим и прекалено голям диван. Тъй като разположението на кухнята е строго фиксирано, трябва да оставим някакво отстояние между нея и масата за хранене, за да може спокойно да се работи на кухненския плот и съответно след това да можем спокойно да се храним. Но и не само това, а и зад нас да може да минава човек. По същия начин е необходимо между масата за хранене и дневната част да има нормално проходимо разстояние, за да можем да използваме основните подходи от коридора към балкона и от коридора към спалнята и обратно. Което автоматично означава, че на тази ходова линия ние не можем да слагаме никакви мебели, защото така нарушаваме естествения ход в апартамента. Това не означава, че не можем да направим нещо дръзко, да направим по-различен, по-нетрадиционен дизайн, но все пак не трябва да забравяме, че тук най-важното е да се чувстваме комфортно, уютно и ползването на дадения апартамент все пак да е лесно.
Когато проектирам, обичам да се предизвиквам. Да разглеждам най-различни стилове, материали, цветове, неща, които никога до сега не съм пробвал, както и неща, които много пъти съм пробвал, но бих искал да разгледам по друг ъгъл. Но в случая трябва да се съобразим и с това какво клиентите искат. Това не означава, че аз трябва да загърбя изцяло своето виждане и не трябва да казвам своето експертно мнение за това как е по-правилно да се случат нещата. Това означава да стигнем до някакъв компромис. Решение, което ще бъде добро за клиентите, които ще живеят в този дом, но също така и решение, с което аз ще бъда доволен като дизайнер и специалист и с което аз ще бъда горд и после ще кажа, ето това беше моя работа. В конкретния интериор ще заложим на по-светли цветове и естествени материали. Ще заложим на дърво, зеленина, бетон. Нека започнем от кухнята. Тъй като на кухнята трябва да се обърне малко повече внимание, защото освен красива, тя трябва да бъде и функционална. В кухнята залагаме на светли тонове, тип слонова кост, за основната част от мебелите, за хладилника, който ще бъде вграден, и за долните шкафове. По този начин се появява една геобразна линия, която създава рамката на нашата кухня. Горните шкафове ще бъдат с светъл дървесен фурнир, а над плота по стената ще има плоскост, имитираща бетон. Тази плоскост в следствие ще бъде вързана с някои от стените, които ще бъдат с мазилка, имитираща бетон. По този начин ние запазваме тази по-светла гама, която е в рамките на охрата, слоновата кост, светло-сивото, и така ние създаваме един по-цялостен цветови баланс за цялото помещение. Кухнята ще завърши с мебел за вино. Тъй като готварския плот, фурната и съответно вградения аспиратор са от към прозореца, ще се наложи горните шкафове да бъдат затворени, за да скрият съответно и тръбата на аспиратора. Затова се и налага мебелта с виното да бъде затворена в най-горната си част. За целите на конкретния дизайн съм избрал дръжките на долните шкафове да бъдат вградени, а горните да бъдат с пуш механизъм. Тъй като стената на кухнята завършва с предварително заложени ключове за осветлението на помещението, трябва да завършим с отворена мебел и до хладилника поставяме точно такава. Масата за хранене и съответно столовете са избрани да са визуално по-прозрачни и съответно да не затварят толкова много помещението. За меката мебел съм избрал модулен диван. Модулните дивани са много хубави в това, че могат да се правят най-различни конфигурации с тях спрямо самото помещение. В случая съм направил конфигурация от диван с лежанка и продължението на дивана е като табуретка, която може да се използва за сядане от другата страна на холната маса. Също така, този модул може да се присъедини към останалите и да стане едно голямо двойно легло за гости. TV стената обличаме с дървени плоскости и метални профили, които продължават и леко напред до образуването на TV шкаф. Този въпросен TV шкаф ще бъде от плоскости, имитиращи бетон. По този начин правим препратка към кухнята и някои от заобикалящите стени. А същите дървени плоскости се проявяват отново и при вратата за спалнята. Тя цялата ще бъде от същата дървена плоскост и продължава отново към тавана, опримчена от същите метални профили, от които и TV стената. Въпросните метални профили отново се появяват при стената, която се намира в непосредствена близост до мебелта за сядане и точно срещу кухнята. Там обаче вместо дървени плоскости се появява зелена стена, която вече може да бъде решена по няколко начина. Може естествено да бъде изкуствена, може да бъде и жив мъх. От нивото на вратата, стъпаловидно съм заложил лавици, които отново съчетават дървесните елементи с металните профили. За основна декорация в помещението използвам най-различни по големина картини. Покрай прозорците имаме заложени завеси, плътни и прозрачни. Подобна завеса може да се появи и при вратата, водеща към балкона. Също така добавяме един килим в дневната част, който да допринесе за уюта в нашето помещение. Тъй като през цялото време се съобразяваме с предварително проектираните местоположения на различните инсталации, в случая с осветлението няма да е много по-различен. Имаме заложен извод за висящо осветително тяло над масата за хранене, което ни устройва, но изводът за осветлението в останалата част от помещението е малко далеч от дивана. По тази причина съм заложил релсово осветление с спотове, които да могат да се контролират и съответно да осветяват частите от помещението, които ние желаем. Има добавено и допълнително осветление до самия диван. Тук решението пред тавана може да бъде само едно. Тъй като помещението не е много високо, ще се наложи да се лишим от окачен таван. По
По тази причина ще оставим само латекс. Съответно, трябва да изберем малко по-светъл такъв, защото по-тъмните цветове затварят помещенията и карат да изглеждат по-малки, отколкото са. В случая съм избрал бял цвят. Един от основните цветове, заложени за стените, е 1001 корал, който напомня на светъл пясък и по този начин още повече влизаме в темата с внасянето на природата в нашия дом. Така вече имаме комбинация от няколко естествени материала или поне наподобяващи такива. При решаването на настилките трябваше няколко неща да се вземат под внимание. Първо, че имаме комбинация на кухненска зона с дневна зона, което означава, че поради малкия мащаб на помещението, най-вероятно ще се наложи да използваме само един материал. Обикновено, когато проектираме интериора на някое помещение, настилката покрай кухнята е гранитогрес най-често, а в дневната част е или паркет, или ламиниран паркет. Това са най-често използваните материали за тези помещения. В случая имаме малка площ и материала, на който ще се спрем, е паркет. За да можем да влезем в подходящия бюджет, можем да използваме висококачествен ламиниран паркет, който да има голям процент на устойчивост на влага. В случая съм заложил паркет в светли тонове, който да се впише изцяло с останалата част от интериора. Ето го и крайният резултат от нашата работа. Имаме един поглед към дневната част и масата за хранене, в който се вижда взаимодействието между тях. Тук имаме и поглед към кухнята, където всъщност можем да видим вече и тези пана с растителност, които внасят една доза свежест и повече уют и усет за досег до природата в нашия дом. И тъй като, когато проектираме, много рядко първият опит е точно този, който се реализира и винаги минаваме през няколко етапа и няколко различни варианта, служът не е много по-различен. Исках да ви представя максимално близко до реалността какво се случва, когато проектираме и ето, че дойде един такъв момент, в който да ви покажа още един вариант на помещението с различни цветове, заложени за него. Тук използваме малко по-дръзки, по-силни цветове, като ето това зелено и малко по-ярки тонове за мебелите и завесите. Основните акценти с дървените елементи и металните профили са запазени, също така е запазен бетонът. При кухнята има малко по-смело решение при геобразната рамка с зелен цвят, подобен на този на стената. В коментарите може да напишете кое решение ви допада повече, кои цветове са вашите, кое усещане е по-близо до това, което ви искате във вашия дом. Харесайте видеото ни и се абонирайте за канала ни, където ви очакват още много интересни видеа на сходна тематика. Очакват ни още много интериорни помещения, но също така и още много сгради. В коментарите може да споделите какво друго искате да видите от нашия канал. Също така може да разгледате официалния ни сайт на cfactory.co. Има ни и във Facebook и Instagram. Ще се видим и в следващия ни епизод. Чао!